повече хора около вас. И като се ръгувайте се с колко се може повече хора. Повече хора. Преди това, обитателя на стая 400. Значи Сърново една група, Златарица една група и цялата Горна Оряховица, вие сте 3 в едно. 3 в едно? Ай в едно! Доброволците от камбана да останат тук, а нека другите софийски парламент. Какво се случи? Къде минат се? Може би тук е момента да разберем едно правило. Когато видите, че няма дигна ръка. Задачата е да направим скулптура, изобразяващи моменти от живота. Тук подготвим скулптура как се борихме за места. Ето ги пътниците, които не искат да стават. Начални влака. Шите момчета. Айде пак да включи. Така че вече сме в пълен състав. Вие не сте толкова много, Строите си някакъв. Чули. Искам така да кажа пред всички колко много важно е нещото, дето сега го правим, уж на сега, уж на мета, с много игри, надявам се смехове. Ние сме тръгнали ние към Европа. Сега умуваме какви са нашите опасения и нашите очаквания. Аничък с плуването вече се спи. Спи са, искам да спи, искам вкъщи. Вкъщи има ли глава? Искам толкова да спи, защото тук и те спи са. Не, че много хубаво, храната страхотна, чудесна. Аз ще пусна Аз всички отгоре на тия тръци. Те ще папа част. не ми готови. Очаквания. Извинявайте си, трябва гладно. Знам. Маме, добавете. Кой каза? Така, тук е нашия плакат, където малко може да ви Още малко да освободите плаката. ето Ани отгоре. Ани! Така, след нея може да забележите снимки на Ицу. След това моя милост. Отдолу виждате Сашо. Отдолу е Мони. Герда!
Ето е нашата звезда. Моля, какво ще кажете преди изпълнението? Виж хубавата коза, скоро няма да има. Да, за последен път ме вижте с коса. Така, моля. Тези, които симпатизират на този герой. 1, 2, 3. Трима. Тези, които симпатизират на този герой. Герой. На този герой. Не може. Ред Мишел Тек. Да, весело. Ой, ой, ой.